Ще не мисли става ти тя за жена. Вие да си говорите къща. Смущава ли ви, че е била чужда? Старият собственик си изселва и на негово място се настанява новия. Точно. Обаче какво ще прави с ония лудия? Кой луда? Мъжът на Дара, кой? Той си закрината и разтръгна като куче. Мене ли? Аз лично видях револвера, но него няма повече от 6 куршума. Спокойно. Поне 4 ще отидат на вятъра. А другите два? Не може да преготвим 2 куршума за честа на Никарагуа. Па защо ми да гълкат куршуми за честа на Никарагуа, бе? Бива ли се реди жена да се убива човек? Не бива, но хванат ли го лудите, така става. Лудите? Хале! Войчо Васо! Сложна ситуация за него. Аз май по-добре си, да. Да, мисля, че е разумно, но боя се, че вече е късно. А, що? Той му влиза в къщи. Кой? Твой убиец, кой? Боже, какъв револвер извади. О, 6 куршума. Револвер? Да, огромен. Абе, Войчо Васо! Револвер. Абе, я по-добре. Ти, не моля да ме скриеш някъде. Ще ти се отплатиш, търговец. Анке! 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 Бързо, води господина в твоята стая. Но господине, нали ние, нали? Абе, вие после. Вие, после сега. Сега господин. Рако! О, брато! Как се ступали? Манията! Стой си, значи, ако ти дам един лира, ще мълчиш ли? Гроб съм. И пази тук. Аз знам, че майка ти ще даде 2 дни, но ти на никого нищо. Гроб. Пази. Мамо! Ела! Кажи. Слушай сега, обещах на Чедо за един динар да мълча. На теб ще говоря за 2. Говори. 2 динара. Ето, Ведо, говори. Слушай сега, Чедо влезе в стаята на Анка. Истина ли? Сега отиде. Аз сладкото на мама. Ради още 2. Alright. И на това